Днес в Смоленския окръжен съд тръгна делото за убийството на 41-годишния Георги Гривнев. Подсъдими са Венелин Трампов и Марин Тързийски, и двамата на 25 години. На съдебното заседание те отказаха да дадат обяснения, но си запазиха правото за по-късен етап. Защитниците им, адвокат Нели Маринова и адвокат Филип Топов, поискаха делото да се засекрети. Трампов и Тързийски обаче настояха за публичен съдебен процес. Делото продължава на 7 юли, когато ще бъдат призовани само част от свидетелите.